да седи. Какво искаш да пее? Какво искаш да пее? Някакви песен? Какво беше от сега? Тя че да браш, много масен кючек са всичка сума. Какво беше това? Коя е? Ама един масен кючек е. Дет на сватбите го пуска. Да го и беше. Кой иска да кажеш? Антоне, кажи нещо да пеем, бе. Ко беше уни там? Ко беше уни, дет го пеем преди? Кефте? Кефте! Дома ли си? Ко беше това, бе? Кой бе? Абе, дето... Принцеса моя, чуме ти. Holiday тук, holiday там. Супер си голям. Салам на мета. И газети да го взема. Газети и черак салама да взема. Друго не мога да ти пожелая. 300 белемечки хорона гърбати да играят. Този бокс. Леле. На вебокса играеш. На вебокса играеш. На вебокса играеш, солики и отоха правиш. Лапапаски не правиш, газаки правиш. Гастите като плакома това стават. Те са опават като правиш. Като се отвори пещерата. Те не е като на шок само пещерата. Ще тогава става сезон. Шоко е отвори пещерата. Ето, шушката пещерата. Стомай там, стомай там. Един! Посвети пещерата, шашка. Понимаю или не понимаю? Руска работа е. Руска работа, китайска технология. Ау, поличка нямаш! Грееш ли? Между чернички. Чероки. Дома с черок ли си? Дома ли си? Не. Не, аз съм дома. Не. С на бала. С ко? Пешото? Пешото? Има гледал долу на ходилата. Той ще пешото. Знаеш кой е китай? Индийска путка. С два коса. Китайска путка с два коса. Китайска путка с два коса. Знаеш какво е? Китайска дюза. Китайци газум дюзата. 4